Чао. О, чао. Стигла съм изграда. Видимо. Я си успяла, знаеш, сега ще съм ти дала. Да. Сега съм завършила, сега съм спакувала. Чистила. Я се сега завършила. Сега съм завършила, що си рекла, що си ми поставила зад. Я си рибал кухнята, но... Орибал съм се. Я се пустил си сивач от цял стан. Пустил съм си сивач от цял стан. Све съм си сал, свако соло, свако тяжко. Я си правил судови. Оправил съм судови, све съм тамо средил под конец. Да купал Стефана. Стефана е окупана, пресвучена, не се све уредно. Я си нахранил Стефана. Нахранил съм и ставил съм све ono, що си рекал да стане. Я си ставил батак, кромпир, броколи, шакрепа. Да, съм ставил батак, броколи, во, шагарето. Не мога се си... Аха, чеки. Той е там. Хайде.